нямам escape. Що? Blue team has the flag. Добре, влизай. Red team has the Оле, flag. този е много готин. Цезарь. Оле, аз взех на школа. Оле, я активам някакъв червен. Не, той е от нас, бе. Абе, тук подгоре, майка. Да, не, тук е Blue с нами. team Тук е has the flag. Точно? Red team has the flag. градините. Blue team Ей, flag пред него returned. нещастно. Пак. Red team Чакай, че flag не returned. стана. Аз пък това оръжие, дето съм го взел. Първо да се науча да стрелям с него. Ебам нещастник. Искам да направя нещо само... Ти от кой си? За червеното знаме, тъй като те си е знамето. Червен. Значи... Чакай, че са заклещи и не знам как да изглежда. Си, Много рядко съм го играл. това ти ли си? Аз съм долу в една база. Урмоб. Не знам. Ти как си пишеш, аз съм Урмоб. Некро Сега взех идиота. базуката и промувам в тяхната база. Къде си? Бате, аз вземах някакво оръжие, дето го следва. Това е много готино. Браво, къде го намери? Blue team Не в нашата база. Ние сега сме червени, трябва да вземем знамето им. Ето те. Нел 001. Нел. blue team Видях това. Аз как се пише? Ти си нека да... Ти при мен си Нел 001. Не съм. При мен е така. Нел 001. Аз съм се премъкнал в базата и с един пританк си. И ти ли? Ето. На ангал, не стрели. Колко не стреляй, майка им да. Взех знамето и паднах за малко. Ужас. Знаеш какво е накосвам да си? Да вземеш тук знаме. Ти печелиш играта, ако им вземем знамето и да закараме в нашата база. Това е смисъл на играта все пак. Трябва някак сега се качи. Има невидим. Да, знам. Аз не знам, обаче и ние можем да станем. Това не е ако си приеме. Невидимия педал ме уби. Невидимия педал ме уби. Аз убих някакъв... Нещастника взе знамето. Трябва червен да го вземе знамето. Къв взе знамето? blue team has the flag. Почти взех знамето. Така. Red team has the Значи flag. от мен. Невидим. Невидим съм. Това държиш знамето с невидим. Трябва да закарам се някак си гори. Супер. Взех знамето. Човек, аз съм с Аз огнена. нося победата. Blue team has the flag. Стреляна бързо. Извай, стреляна. Red team has the flag. Човек, победихме. Би трябвало да вече сме победили. Оле, майко. Убих го. Човек, знамето в мен как? Какво трябва да го направя? Жълта курва. Blue team Какво се has правиш, the не flag. знам. Жълта курва. Red team has the flag. Ти кой, какво се правиш сега? Кажи, жълта курва. Лъкни бе, не знам къде е това сега. Много тъпо. Нещастници ме стрелят. Red Нещастници ме team flag стрелят. Аз returned. би трябвало да съм научил, обаче. Не знам как това знаме къде го сложа. Red team has В the нашата flag. база при знамето. Да, знам как да се кача отгоре, не знам. Трябва да взема едно от тия летящите. Иначе е безнадежно. Ще ти пратя едно. Ще ми пратиш къде ти. си? Аз съм Долу ли до базата им. До нашата база. Сега ти пращам едно. Аз съм Red до team нея. has the flag. Добре, сега. Сега съм до един голям камък. Видях та. Ето, Ето, пратих ти. Пратих ти, бе. ето го виждам го. Спри! Ти ме уби! Те убих. Blue team flag returned. Да, знам, че ме уби. Абе, Корк. Ти ме уби по един такъв начин и направо в мой скайдер диск. Сега заради те взеха знамето, защото ма сгази. Не са си го взели. Няма кой. Взеха си го.
Няма как да се качи. Научи правилата на тази игра най-добре. Те човек, не са качили. Щом един то да държи знамето го вземи, то се връща. А сега съм невидима. Това... Има един танк. Аз се кача отгоре и до теб, защото не видим. Ние загубихме. Стига Сега пак. Чакай, не лефтвай. Пускай надолу. Чакай, че половината излезнаха. Ти как се пише? не Короджо. Що аз съм последен? Capture Толкова the убих. flag. Стига Има някакъв бък. Ти няма преди ми едно летящо. Аз взимам едно летящо и ще го карам да не умирам. Човек, аз разбрах как да си виждаме скорото. Кое? Натисни F1 и ще видиш колко килове си убил. Да. Аз съм на последно място. Предпоследен. И си на второ. Айде бе, аз мислям по-добър от тебе, ама сега... Това вече нямаше. Това беше би невъзможно. Тук някой ползва хак. Си стегля един хак и аз ще ги цепа така, бе. Бати, не може да си оправи. Това летящото нещо. Намерих си летящо аз. Аз се качвам на танк. Как ме взривиха, бе? Нямаше никой до мен. Имаше един невидим мисля. Blue team has the flag. Я не ме цепи. Един бяга съзнанието ми. Убил го. Един беше тръгнал, бяга знамето ни. И аз так му го убивам. Red Че вземе не team has знаме. the flag return. Тук някъде, за да знам, че никой няма да не Че не вземе не знамето. Малко ще ми малко танкчето. Аз ми един летящо. Я взема на летящо. Бях мотора. Взема. Тома, те си. Я взех мотора. Паче ли си? Да не откъм. Си така. Там да им се пуснем, че там това опада. Спи го това, спи го. Това е от наш. Що ми ма спита, това е наш. Ти ми знаеш, знам ли трябва? Ти се знам ли? Ти го вземи, бързо. Red team has the flag. Бегайте. Как ма тръгна Владима? Blue team Бегай. has the Да опитвам се. Ето избягал. Те сам трябва да се паднах па с него. Иначе го забучих. Сега ще го взема. Red team has the flag. Майка ти дева. Къде трябва да го съм Blue team has the flag. Добре, трябва да го оставим тук, разбрах. Ама как да го оставим пак тук, бе? С тия след компенсира очи. Флага го нема. Да, знам, обаче Blue не team. знам. Флага. Убил го още един. Това че ли си? Да. Не, трябва да сложи ето тук някъде. Не знам, ма ето тук не трябва. Red team has the flag. Как да го оставим? Дай. Blue team has the Някъде flag. го пръча. Стилян, идват тия. Няма да тях, Мангала ме уби. Red team двамата, бе. Тя стане, и двамата. Давай си Тя е пак невъзможно, бе. Blue team Не, has аз the съм flag. Blue team flag. щастника ме уби. Аз ще спася моето знаме. Боже го спасти, бе. Панче летящи тия внимание. Аз отивам за летящо. Blue team has the flag. Давай, двама. Там. Знаеш какво направи? Или... Аз съм със... Не е нашия. Ти си специален. Как така си падна? Съвсем така земя, то му убива.
Нощя. Blue team has Аз Съвсем бях равно спам на всичко. Това би трябвало да ме уби. Аз чим за едно такова, дете стрелва огън. Как му беше? аз с едно летящо пускам бомби. Опитах се да взривя тебе. Това ли blue ще team е? has Ай, аз съм си... Ако ме беше ударил, по-щях да удари ме да Да, съм я. Да, знам. Съм лето взриво. Как съм това? red team has the flag. Спокойно убих единия. Blue Какво team един? has the flag. Колко има там? Айде, давай пазата. О, свършиха ми патрони, сори. Той няма голям гранат. Blue team flag returned. Опитах се. Убих го с една граната. Уби го, ама аз съм мъртъв. Blue team has the flag. О, картечница. Картечница. Човек, как се качиш? Бабе. Сега че виж какво става. Се стриме на една кола. Да, знам те. Ти, майко, как дишам. Аз съм на трето място. Ти си на... Blue team Nice. Аз отдех 50 кила бях направил за към 3 минути. Отдей трябваше да снимам пак. Аз имам едно летящо и бай-бай. Добре. На мен ми трябва много оръжие. Мангали. blue team has the flag. На мен ми трябва оръжие. Некакъв цигани не знам, нещо знам. Течки стига, няма по-време. Някакъв ми взе знамето. Да, знам. Бързо аз отивам в тяхната база да им се преча. Аз ще му взема и сега за Пачи ли се? бате, сега Докато гледам един ме убиха. мангали, ще видим майко, куп нещата. Ще хвана в гъзи, ще цъка. Разбрах как да ставаме невидими. Виж ли едни триъгълни? Като минем през тях, ставаме невидими. Знам. Ага, знаеш. Да. Да, знам. Да, ти казах, да знаеш. Урода. Не бе. Аз ще предиш. Да, бе. Red team Така, has взех the знам. flag. Взех Blue знам. team has the flag. Нещо ме телепортира, не знам как. Пич, бегам към нещо. Вземи знамето, виждам то. Идвам като. Аз съм невидим. Не трябва долу да го слагаме, да не Red се team слагаме. has the flag. Blue Дай ми team знамето, дай ми знамето. has the flag. Как? Натисни. Абе, изстреляй го, все едно стреляш. Мисля, че Стреляне. ще Ей тук, стреляне. Стреляне. Къде? Долу ли бе? Ладно. Долу се Red слага. team has Знамето the слага flag. долу. Blue team has the flag. Трябва точно долу да го сложи. Сега го разбрах. Бягай. Кара го точно в дупка. Red team has the какъв flag. ти Blue team Ти ма прикривай has по... the Ето, flag. някакъв дойде. Какво значи според теб прикривай ма? Той ма гледай. Майче, да. Спокойно стреляне. Мразя те. Red team has the flag. Blue team has the flag. Учих се в едно... Сега тук не може излита. Сега ще съм убия с това. Red team has the flag. Blue team has the flag. Взех там нещо. Ти къде си? Blue team flag. Чакай, се опитам да си взема знамето бяло. Аз съм невидим, така че е малко. Red team has the flag. Папа, да е знамето. Blue team has the flag. Убих един. Добро. Бързо, аз идвам със знамето. Долу ли? Сега съм горе. Сега скачам долу. Red team has the flag. На много малко кръв съм. Blue Давай, по-бързо. Red team flag return.
Горе Дай. някъде се слага. Дай, Стиляне, аз знам. Знаеш ти. Да, знам. Къде си? Няма, не те виждам. На, Red team доволен. has the flag. Опа. Чакай, че само се виждам. Аре, аз ще пазя, че мога по-добре от тебе. Обаче ми трябва базука. Blue team has Чакай, the flag. ти стой там, аз ще намеря една базука. Чакай, че то ме стресна. Ето ти има базука. Red team has the flag. Blue team flag returned. Blue team has the flag. Да, бе, то базука е много Red лесно. team Взривяваш flag това и готово. returned. Добре, че се взриви и той. Манякът. Айде, нали. И как щях му взема базуката? Взех една базука сега. Ай, сега ще ги млата. Трябва да ни стане като миналия път да се взрива сам. Това се е станало често. Стиляне, идва един към тебе. Добре, къде е? Към тебе не знам къде. Чакай. Ето го, не видим. Виждам. На нашата база, Горе, На горе. нашата база съм. Нищо не виждам, аз съм спасил на нашата база. Отгоре или отдолу? Горе. Кай така, бе. Blue Ти team бе, хета has ми the набука, flag. бе. Само си подавах главата. Аз как ви си? Стегля, как ви? Знамето на нашата. Ето това знаме ни върши, ние не мога да го слагаме. Трябва някой друг. Трябва да го даваме на някой. Red team flag Взех returned. нашето знаме. Нашето знаме, то за коти е. То принцип не мога да си имам, как се го взел. Аз нещо ще Тръгна. се разпускам на тази игра. А? Трябва малко да стигна. Трябва малко да стигна тази игра. Трябва ми... Сечих се казва знамето. Спомних си. Как? Къде е то? В техното Че знаме. едно куче как ми изгледа. Аз Виж ще на слава. какво съм. Как се слава, човек? Сега ще видиш. Аре ба толкова, що ни мре още един хак. И гледай, как се Взимал тия хакови. пак, човек, аз не знам Blue team как, откъде се излиза с този танк. Чакай, спри станка. Ще се кача върху теби. И ще тепа, спри. Ай, тръгвай. Ай, тръгвай. Спри, тръгвай малко. Blue team score. Давай. Чакай, аз ще се кача на едно от тия летящи. Blue team has the flag. Убихаме. Тек знам. Давай, Стиляне, Red давай. team has the flag. Чакай на базука. Стиляне, Вече съм из базука, млъкни. да, те още Blue 2 team часа. has the flag. Ай, стига е, от какво място падам? Blue team Те ми взеха flag знамето. returned. Взеха си го. Убих го. Вземи Blue знамето team и ми го дай долу. score. И скачай Къде? долу. Къде е знамето? Не знам, трябва да е пак се върнала. Мафака, бич, мафака. Излитам с едно. О, човек, ако съм скъпал. А? Blue team